какво е, така че аз както го обявих, ние планираме в бюджета на община Пловдив не само щатни бройки, планираме включително и отваряне в най-скоро време, нали, все пак това беше целта да мине днеска делото. Надяваме се пак тръпнем такива сега от 9, вие се шегувате, но запалихме по една свещна истина. Сега нямат спор в тази работа. Така че тези 26 бройки, заедно с бюджета, който е определен за логическата градина, са в бюджета на Пловдив, те ще бъдат приети. Аз казах не на шега преди декември месец, че ако стартираме, мисля, надявам се, нали, в най-скоро време да стартираме работа там. Ние в момента, между другото, вече събираме нещата за акт 11. Тази седмица би трябвало вече да извадим акт 11 и да почнем да работим. Но ще направим и следващото предложение на Общински съвет до края на годината да бъде безплатно за пловдивчани посещенията в зоопарка. С оглед на, така, на търпението, което имахме от страна на пловдивчани за тази сага. Но имайте предвид, че трета година вече сме в съдебни инстанции с тъй наречените в кавички еколози, тъй като те не са никакви еколози. Днеска гледате и кмета на Банско как се изказва, и той човека и в Банско страдат много от това. Така че аз ще мога да бъда по-груп и по-остра, ако спечелим делото, нали? Така че в момента такъв говоря малко уклончиво, защото все пак в момента е заседанието. Но пък ако спечелим делото, ще бъда много... Припомням, че на 31-ви имаме КЗК на галерията на Съборна и на 11 февруари имаме ВАС на Детмак. Така че когато си говорим за инфраструктура, имайте предвид, че всичко, ако не беше минало през тези инстанции, на които сега ВАС на Детмак на първа инстанция спечелихме на КЗК. Нали? Разбирате, че ако не беше този начин на забавене, ние щяхме да сме свършили всичко до момента. И Детмар щеше да си работи като галерия, и Съборна щеше да си работи галерията. Така че